Бояди са и цветни, весели и изкрящи яйца за Великден. И спокойно, всяко яйце ще е перфектно сварено с помощта на Делимано. Открий Делимано Egg Master Pro. Електроуред за приготвяне на яйца и ястия на пара. Само през април с 50% отстъпка. Можеш ли да свариш 7 яйца с една кафена чашка вода? И то за 10 минути. Да, с уреда на Делимано можеш. Налей вода, сложи 7-те яйца, затвори капака, включи и това е. Дори не е нужно да ги гледаш. Когато яйцата са готови, уредът се изключва сам. Приготви си рохки, средно или твърдо сварени яйца. Но за гарантирани биячи за Великден ти препоръчваме да ги направиш твърди. Средно сварени яйца няма проблем. За рохки яйца сложи съвсем малко вода. Яйцата стават винаги перфектни, защото се варят на пара. Отделяш черупката супер лесно и за секунди. Делимано Egg Master Pro. Удобен, компактен и толкова практичен. За винаги перфектни яйца по твой вкус. Сготви ги както ги обичаш. Варени, бъркани, поширани, на омлет или яйца на очи. Но има и още. С уреда на Делимано готвиш и на пара. Приготви си сьомга, зеленчуци, ориз, дори плодове. Бързо, вкусно, лесно и удобно. Готвенето с Egg Master е сигурно и безопасно, без риск да се опариш или изгориш. Щом яйцата са готови, уредът се изключва автоматично. С Делимано Egg Master Pro получаваш електроуред за приготвяне на яйца и ястия на пара. Плюс прозрачен капак, мерителна чаша, поставка за варени яйца, приставка за яйца на очи, приставка за готвяне на пара. Вземи Делимано Egg Master Pro още сега, само за 29,90. Поръчай Egg Master Pro още сега на 02-80-843-83. Намери го лесно в магазини Top Shop цялата страна. Побързай! Промоцията свършва на 30 април. Открий Egg Master в магазини Metro, T-Market, Fantastico и Лавка.